99% от родителите не знаят тези трикове за родители. 1. Няма нужда да насилвате децата да ходят на браснарница. Срешете бретона им спретнато. Поставете лента от прозрачно тиксо върху тях. След това подстрижете до правилната дължина с ножица. Косата не пада на пода. И детето ви ще бъде щастливо. 2. Не е нужно да купувате столче за кола. Плъзнете тениската на татко върху стол. Това дава на бебето чувство за сигурност и родителите могат да се отпуснат малко. 3. Преди бебето ви да се научи да ходи, залепете синя кърпа върху дрехите му. Оставете ги да почистват пода, докато пълзят. Бебето се забавлява, а родителите ще се чувстват без стрес. 4. Купуването на обувки за деца е трудно. Измерете предварително размера на краката им с сламка. Улеснете пазаруването на обувки и няма да се окажете с грешен размер. 5. Пробудете парче диня с сламка. Използвайте я, за да помогнете на бебето си да приема лекарство. Изненадващо, работи. Бебето ще изпие лекарството само. 6. Когато дойде зимата, децата получават запушен нос и не могат да спят добре. Налейте гореща вода в термос, сложете вътре кърпа. Дръжте я близо до носа на детето. То ще спи много по-комфортно. 7. Навийте одеяло. Пъхнете го в калъвка за възглавница. Оставете бебето да спи вътре за допълнителен комфорт. Родителите най-накрая също могат да си починат. 8. Не изхвърляйте пазарските торбички. Използвайте ги както във видеото. Те помагат на малките деца да практикуват ходене. Няма нужда да купувате нищо.